Здравейте, приятели, аз съм LionBG и днес ще теглим победителите от giveaway за 50 абонати. Както вече виждате, имам 53 абоната, не успях точно на 50 абоната да го изтегля, но имах работа и затова съжалявам. И нека да започваме. Да видим кой ще спечели наградата интро. Чакайте минути. Път. Така. Сега. И да видим кой ще спечели наградата интро. Успех на всички. И интро се печели MyBossBG. Честито! MyBossBG. Ако не мога да се свържа с него в Skype, ще изтегля още един, може и той да спечели, ако не се свържа с MyBossBG. И следващия е Ален Ангел BG. Добре. Ако не се свържа с MyBossBG, печели Ален Ангел BG. Така. Това беше всичко от мен. Честито на победителя и до скоро! Models popping bottles.